Началото отново започваме с песен от Златния фонд на Българската национална телевизия. Днес ще си припомним гласа на тракийската певица Атанаска Тодорова. Тя е родена през 1896 година в град Чирпан. В края на 30-те години сирак скитник я привлича за редовен сътрудник на Радио София. Атанаска Тодорова е от първите певици, които популяризират тракийския песенен фолклор. Тя записва много песни, издава грамофонни плочи, изнася хиляди концерти из цяла България. Умира през 1979 година в София. Руските войски на душле, на зиму.